да гледа как майка му през ден плаче, защото пребита е. Защо създава живот, когато не можеш да му дадеш любов? Заради те после страда цял живот. Кое дете мечтае за това да гледа майка си на пода, свита на кълбо и да се моли само за едно? Едно дете се моли на ум да оживее мама дано. Гледах как плачеше и искаше всичко да спре. Но всеки миг